О, супер, значи... Той има лично отношение към Биляниш. Знайно или не знайно защо, много и симпатизира. Той много отговаряше се нейното име. Да. В смисъл, като цяло текстовете и са окей. Сега, има малко по-така неща, но иначе самото и отношение по интервюто, отношението и с хората, което се показва в медиите, самата ценностна система, която тя един вид проповядва посредством медийното си присъствие, е много добра за наистина сферата, в която е. Да, тя е много готина и Джия също е много сладка и двете са супер яки мацки, имат много енергия и сме абсолютно сигурни, че ще ви разтърсят из основи, но все пак... Да, прекъснахме нещо много важно. Да. Биляниш е супер, Джия е топ.